Wormhole, airdropа, нещата, които трябва да направим са следните. Съжалявам, преди малко си мислех, че записвам никак общото набързо през всички стъпки. Сега ще ви обясня още по-бързичко. Идваме в Portal Bridge. Свързваме си wallet-а. Ей тук. Disconnect. Нали, желателно е да се MetaMask, който сега не го намирам. Тук нещо не излиза. Да дадем един рефреш. Този airdrop ще ви струва между 10 и 15 долара, в зависимост от таксите, които и зависимост от мрежите, които си изберете. Ето го MetaMask. Сега ще ми го свържи. Но тъй като аз трябва да зареждам да си заредим MetaMask, за да завърша тази задача, сега няма как да я завърша. Така, свързваме се. Така. От тук си избираме мрежите, които ще направим бридж. Нали. Избираме мрежата. Примерно от Polygon. Избираме Matic. Няма какво друго. Сума, примерно. 0,05 примерно. До кой ми дава? Примерно Base или Optimism или Solana, което си изберете. Но трябва да за газ да имате и от двете мрежи пари, за да може да се завърши. В случая аз тук имам нулев баланс и най-вероятно няма да ми мине. Ето, трансфера иска 2 транзакции и на двете връзки и аз имам само тук някаква сума. Ако дам на Ethereum, най-вероятно ще ми е много скъпичко. Пак ми излиза, че има много тук. Не, примерно така. И няма да ми... Ето това е тотално. Тук си пише. Ще пробвам сега това да го направя. И каквото стане. Да ви покажа как точно се случват нещата. Просто трябва да имате и в двете мрежи пари за газ, защото и от двете страни се взима. Ето така. Искаме, съгласяваме се. Ето тук трябват ни 520 потвърждения, за да се завърши трансфера. Нали? Което си отнема време, няколко там минутки до час време, може и да отнеме. За продължаваме нататък. Отиваме след това в Zilli на Wormhole. Там извършваме колкото се може повече задачки. Ще ви напиша и отговорите на въпросите, които ги имам. Това е нали най-лесната част. След това
трябва да минтнем и бриджнем едно NFT. За целта отиваме на Mintly Wall. Ето го, Mintly Wall, Wormhole. Натискаме. Тук аз вече съм минтнала. В случая избираме мрежа. Аз в случая съм избрала да минтна на Polygon на мрежата. Платила съм си една такса, нали, самото NFT от един матик и малко отгоре, $10 нещо. Минтнала съм го, подписала съм от MetaMask, взели съм и таксичката и след това съм постигнала ето това нещо. След това ми останало да направя бридж от Polygon към някоя друга мрежа, към която аз нямам. Може и тук да видя какво ще стане. Гледам къде, какво имам по мрежите, за да имам за газ. Трябва да имате във всяка мрежа, която използвате, пари за газ. Ето тук. Таксата на още 1,17 матика, които аз вече ги нямам. Нямам толкова матик в MetaMask, не мога да завърша съответно сега и тази част. След това, нали, избирате, правите бриджа, тук натискате бридж, взима ви таксата и продължаваме към след това може да си проверите статуса и тук в Leaderboard секцията и след това отиваме на merkly.com. Трябва да си свържем волета и да направим някакъв клейм. Аз като не съм завършила предните страници, може би да нямам какво да клеймам сега. Да, тук някакви бриджове. Трябва всъщност тук да си клеймнем наличната сума от аз като не съм завършила предното, няма как да завърша последната стъпка. Но ето тук идваме на Wormhole, ето трябва да ми излезе какво да правим. Общо взето е това. Това са мрежите, които може да ползваме. И това е. Ще напиша и кратко ръководство, какво точно трябва да се направи към видеото и всеки да си избере и реши ще участва ли.